Деца, вие отдека идете? От Румънско, от Раила. Чека ви, елате по мене, долу е. Добре дошли, братя! Усети ли ви някой? Добре заварил. Никой, апостоле, никой не ми усети. Добре тогава. Сядайте и питайте. Като се освободи Бог, дай Василе, като се освободи Бога, кой се тури за цар? Ако се бием с турците само за цар, то сме глупци. И сега си имаме султан. Нам трябва не господар, а свобода. Ами ти, каква служба ще вземеш тогава? Зер пада ти се, най-първа служба. Никаква. И ще ида по други народи и ще правя това, където правя. Тук, сега. Навън! Навън ти казах! Как? С какво право ме удреш? Навън! Ти не предай на турците! Аз съм Левски! Не се бойте, братя! Той е мазник! Нищо не ще смее да ни направи!
предизвика събитията и да създаде бъдеще. Васил Иванов Кунчев е роден в град Карлово, малко градче в Гушево, Балкана, на 6 юли 1837 година в семейството на Иван и Гина Кунчевичи.
черква, мерне се в седянка. Покаже се, скри се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде прият. Вредом и стрепет бил чакан, Левски апостолът, смелият дякон. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се забуди. Срещу тирана от нормански, ти българите победи. Срещу тирана от нормански, ти българите победи. Давам на плахия храбро сърце, а на сакача здрави ръце. Слабия вдигал за трудни дела, а на окования давал крила. Великата България, като България любим, и неговите думи никога не ще ги забравим. Близо е времето вече, българинът не ще бъде раб, а свободен. Времето е в нас и ние сме във времето. Чисто народния мъж дава всичко, па и себе си жертва. Той пожертва себе си. Апостолът бе заплаха за султанската власт, а за главата му бе обявена голяма награда. В мразовитата вечер, кой тайно премина Дунав кован от Левски? Левски! Кой в страдалната наша родина денонощно ухождаше вред? Левски! Кой създаде безброй кухни? Кой въстание готвеше кой? Кой бе осъден с кукичи в ръце? Левски! Левски бе тоя герой!
твой. Под вънкашност чужда и под име ново, думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. В бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Замислен, сам, без другар, таен заран млате, вечера стар. Той не знаеше отив, ни мир, нито сън, обърнал се беше на дух, на огън. Силен и страшен апостолът бил, старият турски султана раздевил. Рекал султана: яхнете колете, фада следете, но левски хванете! Но друго бе намислил коварния предател. Врагът, усмихнат подло, бесилка му схова и тръгна той към нея с развята бяла риза и вдигната глава. Срещна ли чери стощен въглища, срещна ли турчин за лисаниста, просек, търговец, младеж, белград, големец от големия град, ала бунтовника смел вълнопит, никой прашния път не открил. Но биде предаден от свой, на когото стата пълна сяд и злост, и изрекоха пълно: фанете тогос! Смъртта беше
и на все въпроси грозно изпитание. Един ответ даде и едно мълчание и казваше: Аз съм Левски, имена! И никой име той не спомена. Но друго бе намислил коварния предател. Врагът усмихна Тодор, Месилка Мускова. И тръгна той към нея с развята бяла риза и вдигната глава. Плачат, пищят децата.